Докато бутчетата са във фурната, ще приготвя едно страхотно предястие с сирене. Ще има масло, 3-4 вида сирене, малко мащерка и бяло вино. Нещо като фондю. Ще бъде запечено във фурната и ще изглежда превъзходно. Започвам с продуктите. Първо ще ги настържа и след това започвам приготвянето на соса, в който ще се разтопят те. Бяло саламурено сирене, овче сирене, овче кашкавал и сирене тип пекорино. Недролен дай. Сирената вече са разтъргани, време е за соса, в който те ще бъдат разтопени. Масло, цял пакетче направо ще сложа, 125 грама. След това в него ще запържа брашно. Наливам мляко, естествено правя бешамел сос, после сипвам сирената. Бъркам докато те се разтопят. Сега бяло вино, около 100 мл. Ще сложа мащерка, щипка пушен червен пипер, разбърквам, прехвърлям в другия съд и запичам до златисто. Мале, какъв аромат се носи из кухнята. Златиста коричка по ръба на съда, гъсто фондю. Топло, но ужасно вкусно. Може да поднесете с кротони, с запечени картофи, с моркови, пащърняк, например. Идеални са за чаша вино и за споделяне с приятели.